Обикновен ултразвук и фетална морфология. И каква е разликата между двете? Сигурна съм, че се чудите. Преди да видите двете чертички на теста за бременност, по всяка вероятност понятието фетална морфология е било една непозната медицинска терминология. Но какво представлява тя и по какво се различава от обикновения ултразвук? Обикновеният ултразвук е бърз преглед. Лекарят гледа бебето, мери растежа, проверява сърдечния му ритъм и какво е положението в корема. Това е като да видиш снимка в профил, за да знаеш, че всичко си е наред. Феталната морфология обаче е детайлен преглед на органите на бебето. Сърце, мозък, бъбреци, крайници, гръбначен стълб, плацента и кръвоток. Прави се 3 пъти по време на бременността. Първият път между 11-та и 13-та гестационна седмица. Ранна морфология за хромозомни аномалии. Между 18-та и 23-та седмица е втората фетална морфология. Тя е детайлна и прави проверка на всички органи. А между 30-та и 32-та седмица е късната морфология, където следим за развитието, плацентата и кръвотока. Представете си го нещо като 3D карта на бъдещето на вашето бебе, още преди то да се е появило на бял свят. И двете изследвания са важни. Ултразвукът следи всеки етап, а морфологията дава пълната картина. И както следим всяка подробност за развитието му преди раждането, така можем да се погрижим и за бъдещето му след това, с съхранение на стволови клетки. И забравих да ви кажа, когато идете на последната фетална морфология, задължително си поискайте снимка. Първо за спомен за вас, но също така и за спомен за бабите, за да могат те да видят нагледно на кого прилича бебето още преди да се родило. Макар че, ако трябва да сме честни, това не е най-моделската му снимка от живота му.